Stoją i tam do te strzelą, aż świeć dają. Надявам се такъв тип
събития, които имаме навик като графическо сдружение, вече от 6 години го организираме, да дават публичност на неща, които че ли смущават публичното пространство в последните години, продължават да смущават думи като екология, като морал, като доблест, като дух, малко като че ли не са на мода в публичното пространство, би ни се искал точно за такива неща да си говорим и такъв тип присъствие да поощряваме. Спомням си една много хубава книга на френски писател Ромен Гари, която се нарича Говоримо за души. Не знам дали някой от вас има възможност да я види, тя не е преведена на български език. Там идеята беше, че най-мощното е, в крайна сметка, нескончаемо енергийно гориво е човешката душа и човешкия дух. Една антиутопия. И когато е писал тази книга в Гари през 70-те години, точно това казваше, че точно такива неща като дух и душа са в излишък, затова се е повидел и да напише книгата. И така, това беше едно от нашето скромно и трудно намерение да поощряваме такъв тип дискусии и дебати, които да създават публично пространство по теми, които смущават, притесняват, плашат, защото са истински. Защото в тях има свобода, има свободна воля изява, има гражданска позиция и такова и събитието, за което ще говорим днес. А за мен допълнителен стимул да го направя беше и смущаващото откритие, че моите студенти, политолози, не знаят нищо или още по-лошо, имат фрагментарни познания за този период, някакви светещи точици, без връзки на нещата. Онзи ден, например, се чува да отразвих от мои студенти, че не са чували за едногласност, не знаят какво се е случило в Русе преди 24-5 години, защото се чекат на темата за събитията и за фестивала и това ми дава основание да смотря, че такива събития са изключително полезност за публичното здраве на нашето общество. Благодаря ви, знам, давам думата на Петър да кажа какво има да казваме, след което ще преминем към системата на събитието. Благодаря ви, добър вечер от мен. Аз първо искам също така да благодаря на регионалния телевизионен център в Русе за този материал, който за първи път в момента се излъчва публично, доколкото ми е известно, тъй като това са едни кадри, които са снимани тогава за репортаж с телевизията при полуганата на Дунав мост, което в крайна сметка през 91-го, като се хвата, е направено заедно с Екорок фестивала. Самата сцена е била на Дунав мост. И която в крайна сметка довежда най-накрая след толкова дълги протести от 1987 първия до 1991 година до реалното затваряне на обината в Кюркливо, който трови въздуха на Русе още от началото на 80-те години. Всъщност е много любопитна и самата реакция на българските медии по време на този опит, който участва в момента в гражданското политическо движение и се е сблъсквал с реакцията на медиите в момента, тя ще ни получи много трудно. Въпреки че фестивала така вдига международната общественост, тогава показата на Дунав мост, тук е пълно с репортажи от най-различни световни емисии. С журналисти участват групи, освен това участието се получава международно и по инициатива на Димитър Воев от групата Нова генерация, който се почина 92-та година и тази година се отбелязва 20 години от смъртта му, е направен този фестивал. Буквално за 10 дена и успява да привлече, привлече групи и от чужбина, включително там и от Русия, от Беларус, от Румъния, от щата Мейн, Африкански щати. Тоест получава се нещо доста мащабно, с доста широк международен отзив и същевременно по българските медии, въпреки тези репортажи, които постоянно са снимани по време на събитието, абсолютно нищо не е излъчено. Нали, някакъв кратък материал от самото Русе е пуснат от регионалния телевизионен център. По централните медии нищо не е излъчено и тук се заслужава се да прочете
с Димитър Бой, тогава е посредствено след фестивала, за да проведем паралелите и за какво всъщност става дума. И тази информационна завеса продължава и до сега на нещо, което се случи от 91-та година. Затова ми се искаше с наше съдействие, да се каже, да вдигнем малко завесата от 91-та година, преди 21 години. Димитър Бойов, това интервю за Димитър Бойов за организирания Еко-рок фест Пасете Русе по Българско национално радио, програма Как си ти, водещ Емил Братанов. Димитър Бойов, смисълът беше естествено да вдигнем колкото се може по-голям шум с нашия рок фестивал, да привлечем вниманието на европейските екосреди по възможност и така, и този така дълбок за нас проблем да бъде поставен на дневен ред за решаване. Става въпрос за екопроблема в Русе. Лично аз мога да кажа, че съм недоволен от това как този фестивал беше отразен в България, в нашата страна. Защото някак си се надявах той да намери по-широк отзвук. Ето самият факт, че вчера гледах панорама и изобщо не беше споменато. Пък това беше според мен едно от най-важните събития за страната през седмицата. И самият факт, че панорама завърши с някакъв екопроблем, ставаше въпрос за щатите, пък нищо не се каза за Русия, някак си. Да, почувствах се даже обиден в известен смисъл, колкото и смешно да звучи, защото самите ние не даваме глас на това, което става у нас. Какво да очакваме, че някой ще ни забележи от звънка? Така просто ефектът от тази идея може би ще бъде по-малък заради това. Идеята беше никоя политическа сила да не застава за тази проява, това да бъде една чисто музиканска волеизява. Просто тук може би е мястото да благодаря на всички групи, които застанаха за тази идея. Също така трябва да кажа, че някои мои колеги ме разочароваха, защото не можаха да проникнат дълбочина в смисъла на идеята, даже ставаше въпрос от морали. Нали, дълбочината и смисъла на идеята, този фестивал все пак е благотворителен, неговата цел според мен е доста по-светла и стойност, отколкото това да се пътне с гроба 500 лева, примерно. Идеята е малко по-дълбока в случая, според мен става въпрос за това, че ние израснахме едно следвоенно поколение, което по принцип трябваше да бъде щастливо. Така беше заложено в програмата да сме усмихнати, добрички, чисти и да се радваме на живота. Обаче, ето така се получи, че вече сме на 20 много години, някои сигурно вече сме на 30. Нашите среди приятели, едно поколение израсне, което практически, както да кажа, точно това е една, може би не съвсем точно изтъпена младост. Но все пак програма карта един изгубен, пропуснат шанс за реализация на живота. Вече няма при нас комунизъм, че своя точно, обаче все пак тук става въпрос за много, много години, когато чакахме опитвахме си да правим нова неща по много различни начини, просто това е една толкова да ви изпаре, сега ще тази не мога да кажа в фанките, че там няколко минути. Ало, Яна. След това било встъпление на мен ми се иска да започне с себе. Не знае доколко е необходимо да има някой присъстващите, който да не знае какво се е случило в Русе 87 година, къде трябва да се видите, които така не смека предизвикват фестивал. Казвам го, защото обикновено се събираме хора, които сякаш знаем самишленици, знаем за какво става дума, а пък такъв тип събития имат нужда, имат и едно образователно измерение. Въобще за хора, които за първи път са попаднали и които биха могли да научат нещо. Има ли някой, който да знае за русинските събития и за който би било интересно да научи? Или всички тук сме хора, които знаем. Това знаем е много общо. Аз знам някои неща, някои неща не знам. Така че, ако нещо интересно може да ни кажете, ще се радваме. Аз не съм от много знаеш. За себе си. Аз нямам намерение нещо да изнасям лекция, още повече, че има хора, които много по... По това време аз съм била твърде млада, за да претендирам да съм участвала по каквато и да била форма в тези неща, но все пак искам да припомня, че нещата тръгват от Русе 87 година. А те тръгват, защото 7-8 години преди това е построен един завод в Гюргево, който в продължение на десетилетия обучва хората от ежедневно указява хората от града. И при положение, че нищо не се случва, 6 жени от системата на озеленяването в града, начало с Цонка Букурова, която е камо
решават да направят нещо, организират се, организират изключително такава невероятна социална мрежа, дори по нашите представители в момента, и успяват да направят реално първият екологичен и граждански протест в България, който ледното е първото автентично гражданско събитие, случило се в периода на перестройката. Впоследствие това тяхно, те правят няколко протеста, септември, октомври, може би най-известен 88 година протеста на майките с количките, когато масово русенски жени излезат с количките с бебетата си, да протестират пред партийния дом. Тези протести не могат да бъдат заглушени, крайна сметка и до Гриша Филипов, по това време от Хабаровица. Не си спомня каква беше точно функцията, но може би тук колегите ще... Министерският съвет. И крайна сметка, последствие създаден екологичният комитет за защита на град Русе, който обикновено повече се помни, останал в съзнанието на хората, защото той е свързан с семенатото Георги Мишев, големия български писател, като Нешка Робева, като Светлина Русев, които поемат на плещите си, вече изнасят събитието от град, от локалното му съдържание, го превръщат в събитие с национален мащаб, а последствие пак въз основа на този комитет е създадена и независимото сдружение Екогласно, за което предполагам повечето от вас са чували, който пък в крайна сметка се оказва и първото, едно за мен лично, първите реални автентични граждански образования, формирования, които поставят началото на Съюза на демократичните сили и така нататък и така нататък. Тоест мрежата се заплита, но обикновено събитията, свързани с това женско зелено участие в началото на процеса, се позабравени, още повече, че самите актриси, самите жени са доста скромни, остават там на място и не привличат особено внимание, особено през последните 25 години, когато публичното пространство беше обвинирано от едни големи неща, една голяма тантомания и малки, такива малки хора с тесните малки, но навременни постъпки някак си останаха на заден план. Преди няколко години излезе една много хубава книга на Веселина Антонова и Веталина Камандова, две русинки също, която се нарича Шест жени и която горещо ви препоръчвам, ако се интересувате от периода, да прочетете. Тя е документална, на същото време се основава на интервюта, направени са жените, шесте жени са живи и здрави, до ден днешен активни са в Русия, аз съм имам възможност да говоря с Тонка Бакулова, преди две години във връзка с моите изследвания. Тя е въпрос, да, с прекрасен дух, въпреки че вече над 70 годишна. Така че смятам, че беше хубаво и да се споменава по-често, за, че има такива хора, че има такива хора, че има такива личности. И не забравям по такива поводи да ги припомня, независимо колко запозната е аудиторията с тези неща, още повече с това нещо, което вече се е превърнало в история за добро и за зло и в голяма степен от нас зависи по какъв начин ще го пренесем. Аз чувствам винаги огромна отговорност, която говоря за това с студентите и даже по-голяма отговорност пред студентите, отколкото пред друга аудитория, защото за тях често пъти това е първият сблъсък, първото съприкосновение с този период. И даже фактологическата вярност на нещата е важна, но по-важно е за мен е моралното отношение към нещата, т.е. подстъпа към нещата. Аз винаги съм била привържена на идеята, че историята трябва да се разглежда от гледна точка на личността. Личността има значение. Личностите, имената трябва да се казват. Няма по-големи и по-малки хора в такива случаи. Всички знаят за Тодор Живков, ето много хора сигурно знаят и за Гриша Филипов, всички знаят за Нешка Робова и за Светлина Русев, вероятно хора като Тонка Бакулова, като Дора Бодова, като Вяра Николова, като Албена Велкова, като Стефка Монова, също си има някои, които просто заслужават да останат в историята. Хайде, кажете и Мария Валимезова. И Мария Валимезова, добре, признавам, въпреки че... да, справ сте. Трябваше да кажа. И в този контекст е всъщност нашето събитие, тъй като ние
направихме две събития, пак в тази връзка, първото беше посветено на филма Шест жени, шесте жени от озеленяване в Русе, които организират първият протест в 2007 година на майките, русинки. След това правихме едно продължаващо събитие, което вече се отнасяше към Русенския комитет в София, Комитета за екологична защита на Русе и прерастването му в ефект класност и посветение на книгата, която ми излезе, с материали за спомени за и документи за екогласност. Тук са част от колектива, който създаде тази книга и представители на старото екогласност. Сред нас Лиляна Александриева, Деян Кюранов. И това е всъщност поредното събитие, нещо като серия се получи. Аз имах една идея да го направим още миналата година, когато всъщност се получава, бяха 20 години от този еколог фестивал и блокадата на Дунав мост. Като една кулминация, в крайна сметка като един завършек на цялата тази серия от граждански екологични протести в град Русе. И се получи така добре, тъй като Димитър Войков е преди нова инициатор, организатор на този еколог фестивал и създаването на своята общност, клубът на нова генерация от Русе, комитет на които всъщност е време на едно чудуване. Просто си говорили за проблемите на Русе и стигна оттално до идеята да се направи. Първоначално тръгнала с идеята да самата нова генерация да отиде там и да свири по някакъв начин, нали, както могат като музиканти, като творци, да защитат населението на Русе, да повдигнат този проблем, но да, цялата идея се разраства явно така било. И с изключително същевременно много активна, много артистична подкрепа от страна на гражданите на самия град Русе, независимо един от друг, след цялата тази серия от години протести, включително противогазна статия на свободата, предполагам, че свидетелите ще разкажат много по-интересни неща. И в крайна сметка това е и последният протест в Русе. Ние правим за първия, сега правим за последния. И много ми се искаше да го свържем действително и хубаво се получи така, че можем да го свържем с паметта на самия Димитър Войов, един подобно на тези граждански движения в края на 80-те, началото на 90-те, той като една личност е по същия начин някак си прекалено много се мълчи за него, дето се не е допризнат, хората просто са чували достатъчно и това ми напомня за един от любимите ми тази работа по паметта, за един от любимите ми романи на Стивън Кинг Тол, където имаше един такъв момент, как просто за забравата, която идва и постепенно всичко се изличава, сега никога не е било. Много ми се иска ние да преодолеем тази забрава поне след 20 години. Защото без памет, без история, без традиция, както казва и големият немски философ Гадамер, всъщност ние нямаме и настояще, нямаме и култура, нямаме и контекст, в който да се ситуираме и в крайна сметка самото образование и предаването на културата един на друг, на духовността, на такива качества, морал и духовност, както каза Радосвета, са всъщност нещо като половата система на обществото. Той оцелява и се предава на бъдещите поколения именно по този начин. Това, което сме ние, остава по този начин в следващия момент. И в тази връзка аз миналия път, когато на 1 декември правих първото голямо събитие нова генерация за развитината култура в България. Говорих за творчеството на Димитър Войов и за неговата уникалност. Можах да си довърша презентацията. Тук имаше едни обръщения към мене, да
върши в момента и аз се радвам, че остана тази част от нея, която именно свързана с природата, знаете, видяли сме ви, че сме заглавили събитието си природата чука на моята апарата. Това е един статък текст на моят отвъд смъртта. И след малко ще штрихирам и тези неща. Само искам да добавя още, че всъщност тази работа на Кръстите е само първата част от нашето събитие. В момента има ключително. Предполагам всеки от вас по някакъв начин е бил съпричастен на протестите на Лов мост 2012-та година. Айде, чакаме. Мъстите на Българската гора и... Да, вътре, да, голямата зала. Каравелов 15. Защита на закона за горите срещу поправките, които трябваше да бъдат въведени. И всъщност този мост ми се искаше да направим по картата на мост и по картата на Лов мост. Втората част от събитието ще прелее естествено в алтернативната култура в България в момента, в хората, които получиха наградата на човек на годината, човек от Лов мост. И се надявам хората, които в момента са на протест, да се включат веднага след протеста малко по-късно при нас. Тоест имам и договорено с Любомир от гражданска група на Витоша. Така че всъщност събитието се очертава, както винаги при нас се случва в нашият образователен център, място за бъдеще на Сдружение Щастливеца. С много разнородно, с различни поколения, с различни групи, с различни общности. И ще ви помоля само за една секунда да ни изчакате, тъй като искам да си дам материалите. Аз нощо не можа ни да предупредя. Не е удобно да говорим за тримите, така, значи... Защитават от правото, т.е. да защитават техните права на цялата планета.
правете, т.е. една съвсем нова логика в правото. Този човек пишеше за перивал от Кистания фактически през 20 век по-добре на тези технологии и цялата механика и технокрация сме придобили власт на природата, която не сме имали преди това. Останали са пак неща, на които не може да властваме. Разбира се, но сме придобили неща, с които можем да променим такива размери, такива обхвати природ, които не сме можели да разговаряме. Но това е казано нещо много интересно, защото ние си мислим, че разбили природата и гледаме в светлото бъдеще, нали, технологиите на човечеството, на така наречения научно-технически прогрес, същевременно природата в сянката, се вменява по нов начин. Тя вече не е тази природа, защото ние сме помили, тя е една друга природа, която ние не познаваме. И тя застава в природа и на нас бъде, което ние не очакваме. Метафората беше нещо в този дух. Доста ни напомня този текст на Димитър Боев с образа на природата в него. И това всъщност ни напомня и за физическия таз в поезията на Боев, който често се явява именно като някакво диво животно. Интересно е, че това се в повечето случаи се мрачни животни, отровни животни. Това е характерно изобщо за поезията на модернизма, на сюрреализма, на експресионизма, всичките течения на модерната поезия след Фюрер Бор, на Фюрер Бос, аз и някой друг. Теоретическият таз постоянно се идентифицира с най-различни обекти. Например, имаме при Воев, аз съм змия и не желая да говоря с никого, аз прилеп съм аз, скорпион с лилави черти. И за пеперудата, която всъщност се може би най-силната метафора, след малко ще спомена и нея. И всъщност текстът на песента е една пеперуда до мен долетя от източен вятър по Диана, донесе ми пръстени силна вода от живели на океана, видяна тъската своите сестри, пробити скърфици и тихо заплака за мен, за моите пръсти убийци. Аз съм пеперудата на тази тъска, забоден и с другите сме част от колекция. Кърфиците бляскали бяха наши мечти, но само свободни от тях отново ще летим. Всички този образ на това преобръщане, има едно преобръщане, в което слушателят очаква, че пеперудата види своите сестри, пробити скърфици, тя ще заплаче за тях. Така плаква всъщност за убийца, за неговите пръсти, за който ги върши. Следващата инверсия, следващото преобръщане, следващата изненада е всъщност, че човекът е мястото на пеперудата и всъщност това изобразява и тези, като допълнение към този текст, всъщност това нещо, както заглавено от смъртта, защото то нещо не излиза извън всякакви жанрове, в който е това преобръщане, като едно огледава. Това е едно от фотографии, другото е графика, направена на ръка. Тоест, това огледаваме образа, които се гледат смислово един в друг. И за това всъщност на мен ми се искаше да разширя темата въобще за природата в творчеството на Димитър Воев, защото едно такъв тип творчество като неговото не може да бъде мислено по този механичен начин, както технократски, както класическото литературно знание прави, трябва да го гледаме по друг начин, като едно органично творчество, като едно творчество, което само по себе си е природа. Тоест, за мен не е природа като обект да се изследва в творчеството на Велика на Димитър Воев, а творческата природа на човека, всъщност това, което той е направил, което всъщност няма и толкова алтернативно и толкова някакси отвъд нещата е, може би, в други времена. По-скоро във времето, което сега и на 21 век, с тази нова логика, с тези нови съчетания, че то представлява всъщност не нещо механично, да речем, каквото представлява един текст, да речем, на Радка Пиратка, там някакви механични неща, трябва да се случат някакви дънки, трябва да се цепнат.
А всъщност нещо органично, нещо като жив организъм, в който смислите и значенията, емоциите и мисълта, различните препратки към най-различни културни сфери и значения функционират едновременно заедно и постоянно взаимно, както тези две картини се отразяват една в друга и взаимно се допълват и обогатяват и представляват също нещо като един непрекъснат процес на тълкование, на смисъл, на разбиране, просто изпращате, така да се каже, в безкрайността, както две огледала обърнати едно от друго, което образите просто стигат до безкрайност. И ще ви дам няколко съвсем така прости примери за това, по какъв начин то се постига, по най-простия начин, нали, както казвам, гениално винаги е страшно просто. Да речем текстът на Арлина, едно изречение, нали, то е Арлина време, от сън да се събудиш, Арлина време е на лоза любов сама да тръгнеш, така нататък. Единствено от теб аз искам внимателно да гледаш любовните табели. Начинът, по който изпяна, защото освен това, това е не просто синкретично изкуство, това е нещо просто толкова цялостно, че аз си не мога да го опиша, тъй като, нали, това не е просто един текст да си го четеш, за да е поезия или въобще някаква литература, а то същевременно е изпяно, то е изговорено, т.е. в него има интонацията, има целият артистизъм, когато е на живо, той е на сцената. Към това е добавена музиката, а вече в Отвъд смъртта е добавен един текст, който е прилича на няколко разказчета, притчи. Сами са по себе си с много такъв тълбок и озадачаващ и изненадващ смисъл, скриващи ни хоризонти, и към тях е добавена и тази графична, нали, снимките и рисунките. И това всичко функционира заедно, като както той си него е кръстил, Отвъд смъртта нещо. Т.е. също се получава нещо изключително органично, грамадно вътресно напутали страшно много неща, които едни на други си предават живот, предават си смисъл, предават си значение. Това просто се получава действително нещо като един жив организъм, който сам тише, живее, работи и така лови сърца. Когато се и по този начин изпято единствено от теб, аз искам внимателно да гледаш любовните табели, това може да се тълкува по няколко различни начина. Единствено и само от теб, аз искам да гледаш любовните табели. И нищо друго не искам от теб, просто да гледаш любовните табели. Значи това са два противоположни начина, а по начина, по който изпято, те и двете, и двата са валидни. Тоест, те и двете са значещи и имат едновременно силата, подобна на огледални образи, на две противоположни неща, които подобен парадоксален начин, като тези две картинки с пеперудите, се допълват и се обогатяват зимно. Така, значи какъв още е смисъл от творчеството на Димитра Воев органично за мен, защото, така метафорично казано, то действително ти бърка в организма, т.е. то достига до тебе на един много по-дълбоки нива, отколкото по принцип нормалното общуване на изкуството позволява. Миналия път и на презентацията дадох един пример, тъй като това е много показателен, пак ще го повторя, за песента Патриотична песен, където има една буклет. Ленски болест останаха само на камък, славият на Славейков паниране по-сладък. Значи тук идеята за забравата не се внушава просто на ума и на мисълта, карат директно в сърцето, в организма, някакси в много по-дълбоки нива на съзнанието. И тези фрази всъщност не остават поради следните причини, тъй като не е казано първо Ленски Ботев, е казано Ленски Болев. Получава се на едно първо ниво, че самият физически герой, или там както се казва, е забравил имената на Ленски Болев. Т.е. нали, забравя да е вложена по два начина, вече не е просто да се казва. Аз си изказва същевременно, такива личности Ленски и Болев съществуват и понеже нали, ти ако си чувал техните имена, не можеш в момента да се седиш кои бяха пък тези и от това се получава едно смущение. Това е допълнено после и от Славия на Славейков, тъй като Славейков, нали, първо двама Славейковци, Пенчо и Петко, които постоянно се бъркат един друг от учениците,
отново на объркване на става кой Славейков беше. Този Славейков не помня за поклонята Чучулига, на кой беше автора. Така всъщност изведнъж тази много кратка фраза те кара да осъзнаеш, че ти си забравил страшно много неща. Просто и да почувстваш и чисто емоционално впечатление от това. Накрая бих желал да завършим с в този контекст какво означава отлична поезия за мен и природата в творчеството на Димитър Воев или по-скоро в природата при Димитър Воев. Всъщност нивата са страшно много, те просто не могат дори да се изброят. Нали, в едно от смъртта, там са едни комутации с библейски текстове, с псевдобиблейски текст, с всякакви препратки, въобще към различни нива на културата, неща, които само са подсказани, други, които са внушени, трети, които чрез една фраза се казват всъщност няколко различни смисъла. Тази песен 100 години, дай ви да ги пропуснем след малко, в която по същия начин, както може да ми да изпълни основната книгата, да дадеш по същия начин, значи тя е 100 години минават, кутка ми петна, бяло-черен прозорец, пише три имена. Кажи, ще легна до теб в роковата пръст, кажи, ще тръгна с теб, за да вдигнем твой пръст. Виждам хълма от праса в ниските слабини. Моят малък приятел е добре прият там, нали? Беше по-нататък. Но дори и само това, това смисъла едновременно живее в, още с първата фраза от припева. Кажи, ще легна до теб в роковата пръст, отново както при Арлина може да се тълкува по два различни начини, двете са значащи едновременно по еднакъв начин. Те просто парадоксално са включени като смисъл и като значение в текста. Може да се тълкува така, кажи и аз ще легна до теб в роковата пръст, от друга страна, кажи, че ти ще легнеш до мен в роковата пръст. Ще легна от тях, все едно има две точки. И след това цялата метафора е едновременно на любовта, еротичното, на живота и в по-широк контекст като носенето на кръста, нали, на житейските несгоди, едновременно на смъртта. Двете неща просто функционират абсолютно паралелно, едновременно заедно. И тук става дума вече за сложните системи, за нещо, което е комплексно, парадоксално като мислене, както със същност и самите органични системи в природата. Защото, нали, от една страна имаме, нали, виждам хълмообраза, има един динамик еротичен за рукоделение хълм, от друга страна това може да бъде надгробната могила. От една страна кръстът се възприема като метафора за да премине живота си, нали, с християнска сатана, нали, която е влязла в езика за житейските несгоди и така нататък, от друга страна той е символ на погребение. И прозорец с трите имена може да се тълкува като некролог. Просто и тези два различни смисъла се задействат един друг и те постоянно всъщност съществуват един процес и постоянно взаимно се обогатяват. И в този смисъл творчеството на Воев за мен е органично, защото то представлява един жив организъм, който не престава да живее, да диша, да съществува и вече да съществува и чрез своите слушатели, прочитатели, защото всеки текст, всяко на изкуство започва вече един собствен живот, излизайки от твореца си. Но това, което всъщност за мен е много ценно, което вече продължава в това събитие, че просто мисля, че това горе-долу ви иллюстрира как при Воев всички неща се наслагват заедно. Те не съществуват по отделно конфронтирани в някакви различни чекмеченца. Нали, тук ще е примерно музиката, тук ще е този жанър, тук ще е примерно поезията, тук ще е прозата, тук ще за картините, всичко е заедно. И по същия начин да продължава да е заедно на други нива, като продължение на същото това творчество. Това ниво е създаването на общност, което за мен е едно изключително ценно явление при
нова генерация алтернативната култура и може би наистина това е първата алтернативна културна общност от този тип на тези нови социални движения, за които става дума фен-клуба на нова генерация. Защото това представлява едни хора, които са обединени първо за нещо духовно ги събира и второ те са наистина много съотайни и се отказат, освен това е много устойчива тази общност. Тя е действително една общност, която добре работи, истинска, жива, органична общност, за разлика от много други, като партиите, например, които се разпаднат отдавна, вече студентите ни знаят имената. Но фен-клуба на нова генерация продължава да съществува и в тази връзка именно от този фен-клуб в Русе, най-активният фен-клуб, тръгва идеята и за Егорок фестивала в Русе. И тук всъщност творчеството се пренася естествено, без да представа да е на всички тези нива, за които говорихме, и на едно друго ниво. На нивото на участието в обществен живот, на решаване на обществени публични проблеми. В едно максимално публично пространство, което да шокира, да предизвика всъщност цялата международна общност, да привлече един световен отзвук, и което в крайна сметка дори автентична политика, без да иска блъска, единствено със средствата на изкуството, на творчеството, на гражданска позиция, така и на една нравствена естетика и морал, достойнството човека, когато става да бъде един такъв проблем на гражданство. И така, отдето това е. Това и да кажа, че за мен просто няма разлика между тези неща, те представляват едно цяло. И накрая, преди да пуснем, може би, самата песен, за която споменах 100 години, минаха някакси. За да завърша просто, защо за мен е просто действително си заслужава човек да обърне внимание на това творчество, то само по себе си и като чисто човешко послание е страшно силно. И както казва Карл Юнг за живия символ, живия символ е нещо, което не може да се каже по-добре тези думи на хора в неговото творчество, за нещо, което просто не може да се каже по-добре и мисля, че за това има и толкова много почитатели. Не са сами по себе си много силни, но има нещо и още по-интересно, подобно на тези огледални образи. Четах един текст на семиотика Ролан Барт, в който той пише, че само по себе си морето не носи никакво послание, но за сметка на това на плажа има най-различни знаци на фели, които насочват към най-различни работи, е пълно с семиотика. За мен творчеството на Боев е всъщност едно творчество, в което всички знаци сочат към морето, защото морето не е нещо без никакво послание, а морето всъщност е първо източник. Това е живота, това е безкрайността. Някакси заради това и за мен е това творчество, за това не е от смъртта. И това ми се иска да кажа за тези измерения. Те са свързани с теорията на системите, които се занимава отдавна, там има просто два вида системи. Едните са механични и те винаги се развалят, отиват към ентропия, т.е. те се скъпяват, отиват към разпада си. Те са прости, винаги са прости, както са нашите механизми, които независимо да става дума за проектора, за лаптопа, за или за просто един лост или едно колело. А другите системи са сложни. Те не могат да се изучават с методите на простата наука, те се изучават с логиката на квантовата физика, на Кьотел, на Лайтхер. И дори така не могат да се изучат, защото първата аксиома в тази теория на неопределеността, че по принцип не могат да бъдат изучени. Органичните системи са такива и човекът е една от най-сложните органични системи, искам това да напомня, една от най-сложните природи, защото освен това ниво, което само по себе си екологичното, органичното, биологичното, екосистемното, защото ние също сме постоянно в екосистема, колкото и да си го образяваме, че не сме. Та има и едно друго ниво, вече, което идва от психиката, от духа, от нравствеността, от нравственото поведение помежду ни, културното ниво, което само по себе си също е една подобна сложност, подобна на органичната, и се получават две сложности,
трябва да бъде, трябва да бъде това, което може да бъде. Мисля, че Воев е един от тези хора, които са ни пример за това. И може да запуснем песента и да минем към. В тази връзка отново трябва да си спомним какво беше преди 100 години, защото някакъв този процес, това бактериозни покаралите изглежда всяка си преди 101 години, преди 100 години му трябва да трябва. Понеже от късметчетата ми се падна за неологизмите и метафорите и първият път, като чухме закуска, много се зачудих какъв е пък той е закръвета, роден, искаш ли го намериш някой, като закръвета, роден и всъщност това е, закръвета е нещо благо, роден, род, нещо благородно, някой, който е благородник.
така, някаква такава връзка направих. И освен това, никога винаги съм го свързвал с старите времена. Не знам защо. Хем постмодернизъм, но от друга страна някъде в предкласиката. И ето, една такава закуска решихме да направим с Дарина. И също по-късно се занимавах с политика.
Имах късмета 91-ва година. Бидейки журналист, малко преди това момичетата и момчетата от фен-клуба на Нова генерация са обсъждали на гости при Митко и при Нели от тях вкъщи в дружба проблема с Русе и дали да не се направи нещо като концерт, за да се защитат хората, пострадали в Русе. И няколко дни по-късно Нели дойде при мен и каза, да така и така обсъждаме какво ли да направим. И на мен веднага ми светна естествено червената лампичка, човек, който като мен се е занимавал в публичната сфера, тогава не се наричаше нито пиар, нито имиджмейкърство. Никой от нас не беше получил, годината е 91-а. Всеки на усет и по интуиция ги правихме тия неща, дори не знаехме, че така се наричат. Сега вече е много модерна дума пиар и имиджмейкърство. Дори е университетска специалност, слава Богу. Но тогава действахме по интуиции, по усет и на мен ми подсказа, че моментът е много подходящ, тъй като вече беше натрупана история по протеста срещу този проблем в Русе. Положението наистина ставаше нетърпимо, особено годините 90-91, когато привидно се е променила ситуацията. Вече и в двете страни, и в Румъния, и в България има ново демократично избрано правителство. Вече не са тоталитарните режими на Чаушеско и на Живков, които дават приоритет на това военно производство в този комбинат химически, който трови един цял 150-хиляден град. И би следвало вече новите демократични правителства да подходят по друг начин. Но така и иначе по инерция това не се случваше. Просто на мен ми дойде идеята, че не трябва да правим нито ден този протест. Няма да е концерт, ще е голям фестивал, ще затворим, ще направим сцената на входа на Дунав мост, за да гръмне цяла Европа, международната общественост, да привлечем вниманието. Не случайно избрахме и датата символично 7 ноември, което се падаше точно след 10 дни, нямаме никакво време за организация, като едно напомняне за старата система, за октомврийската революция и всички глупости и простоти, които бяха довели до смъртта на стотици хиляди хора през изтеклите години. Просто трябваше да се каже, този завод трябва да се затвори. Вместо да се сложи кръст на един прекрасен град, какъвто е Русе с 150 000 жители, много по-лесното е да се затвори завода. И ние наистина бяхме решили да протестираме, докато не се затвори завода. По-късно това наистина се случи. Благодарение на години наред протести, колегите споменаха пред историята, но така се случи, че този фестивал Спасете Русе сложи точката на протестите и най-после международната общественост се раздвижи, даде се помощ финансова на Румъния да инсталира пречиствателни инсталации в този комбинат с помощта на финансова подкрепа от Германия и от Франция. Проблемът много бързо се реши, както би трябвало много преди това да се реши. Така, с две думи, не искам да съм многословен. Две неща има около този фестивал за мен важни. Първо, заразителният пример на обществената позиция на Димитър Воев. Къде се корени според мен ключа в това да е толкова обаятелен и така лесно да повежда хора след себе си Митко Воев. Според мен това е в една негово послание, което той ни остави, един текст от негова песен, където казва: моля ви, играйте честно, знам, че няма да е лесно. Точно това Воев
в целия си живот, макар и един от нас, денонощно почти прекарахме заедно по концерти, по репетиции, по игрики, по катони. Той беше един обикновен човек, но силата му беше в това. Той не правеше компромиси. Не правеше компромиси с такива понятия като чест, достоинство. Не може, за да си щастлив, не може да смяташ, че за да си щастлив трябва да крадеш, трябва да лъжеш, трябва да измениш на убежденията си. Такива, както каза доктор Канев, гениалните неща, отличителната им черта е, че са прости. Такъв беше и Воев, много проста ценностна система, много изчистена. Знаеше се кое е бяло, кое е черно, кое няма да се прави, това никога няма да се прави. Така, той без да е многословен, казваше по едно-две изречения и зад него тръгваха стотици хиляди, както Гео Милев в поемата си тебе казва, хиляди маса народ, точно така стана с този фестивал. Нямаше партия, която да организира или друг организационен комитет. Единственото организационно формирование беше представителството на фен-клуба в Русе, млади момчета и момичета, някои от тях ученици по това време. Ще ми се да завърша с една мисъл на Сенека, който казва: владете ли, бойте се от гнева на търпеливите. Много семпла, кратка мисъл, която казва всичко. Търпеливия търпи, защото е интелигентен, защото е честен, защото е коректен участник в обществения живот, защото спазва правилата. Той затова е и търпелив, но не дълго. И в момента, в който гнева на търпеливия помита всички и владетелите се изхитриха. Наблюдават много внимателно поведението на търпеливите. Умеят... За какво всъщност говоря? Говоря за тия 22-3 години от този преход. Как се насъдиха, бавно, но сигурно се насъдиха впечатлението, че нищо не зависи от нас. Че всичко ще върви независимо от нас. Че процесите, обществените се управляват по закона на парите, по закона на това дали принадлежиш към някаква групировка, финансово-икономически интереси, приятелски кръгове. Че нищо не зависи от човек. И постепенно това го насъдиха през тия 20 години с едничката цел търпението на търпеливите да продължава вечно. Но се видя, това е, аз мисля, и темата на нашата среща, да направим паралел между протеста в Русе преди 21 години. Галя, здравей, ако чуваш. Галя е в Англия, ще я включи малко по-късно по Skype. Тя е един от организаторите от фен-клуба в Русе. Ще ни се да направим паралел с събитията от това лято, когато протестите на Орлов мост беха едно от най-актуалните събития. Видяхте и в протеклата на скоро класация на Българския хелзински комитет, класацията човек на годината, наградата спечелиха точно протестиращия човек от Орлов мост. Лично за мен... Да, които в момента пак протестират. Духът на протеста е жив. Той не може да бъде измамен, подведен, да му бъдат замазани очите. Може временно, може за година, за две, дори за 20 може. Лично аз съм живял 5 години в Русия по времето на СССР и 5 години в Щатите. И на двете места
това умение да се манипулират големите маси е доведено до съвършенство и в двете държави. Знаеме в СССР с терор и идеология почти 70 години издържа тази заблуда и населението се принудително се поддържаше търпението, така да се каже. Лично на мен ми се щеше повече хора от Русе, от тогавашната публика, хората, които живееха в Русе и заради които се направи този протестен фестивал. Те самите да разкажат, но за съжаление и по технически и по други причини хората не можаха да дадат повече хора от Русе сега тук при нас на тази среща. За наша радост, нали, другото, което исках, аз ще говорим сега с Галя от Англия по скайпа, но исках и самите участници в фестивала, в концерта. Колегите споменаха, че над 25 групи се отзоваха, които пътуваха до Русе, участваха. Концерта беше цяло денонощие, без хонорари се свираше тогава. И една активна гражданска позиция проявиха момчетата и момичетата, музикантите от българския рок. Значи, това е една отличителна черта на българския рок, която искам винаги да се отбелязва, че те са силно обществено ангажирани и не толкова политически да ходят по концерти на политически партии пред избори, колкото за такива общо национални, общо човешки каузи, каквато беше тази въпрос. За наша радост тук сред нас и аз предлагам да го приветстваме Насо Русков, фронтмена на групата Babyface, който тогава, бидейки, може би ученик в последните класове, с групата участваха в фестивала в Русе. Той сега е колега, журналист, радиоводещ на интернет радиото София Лайф. Аз бих могъл да отговоря на ваши въпроси, ако имате към мен, специално по какво се е случило тогава на фестивала. Страшно много неща са случили. Фестивала продължи едно денонощие, но аз имам чувство, че мога да разказвам за него, може да разказвам за него всички тия 21 години, които минаха от тогава до днес. Ако имате въпрос, с удоволствие ще отговоря. Имаше интересни случки, имаше любопитни, такива пикантни истории. Истории, свързани с журналистиката, отразяването, медии, отразяване на протести, също интересна тема, политиката, как реагира тогава, също интересно. Значи, тогава беше правителството на Филип Димитров, току-що избрано и трябваше първата външно политическа изява на новия демократично избран премиер, беше среща с румънския премиер, където се предполагаше, че ще се подпише протокол за евентуално бъдещо закриване на комбината. Ние с нашия фестивал провалихме тази първа външно политическа визита на новото правителство. Попречихме им да отбият номера, да чисто дипломатически да се подпише един чаш лист, който нямаше да спре болниците в Русе да се пълнат. По това време се пълниха буквално с деца, пострадали от белодробни заболявания, особено бебетата приемаха много лошо този хлор във въздуха, който почти всеки ден се изпускаше. И другото печално беше, че 91-та беше страхотна криза, болниците беха абсолютно в неспособност да лекуват хората, нямаха никакви средства, тогава голяма криза беше в здравеопазването, нямаха бинтове, нямаше йотери, ваноко, да не говорим за други по-сериозни медикаменти и лекарства, с които да се лекуват децата и бебетата. Та ние тогава с фестивала за тези 10 дни събрахме около 300 000 лева. По това време беше огромна сума, която дарихме на русинските болници, специално на детските отделения, за да закупят медикаменти. Така, една реална помощ, която
с този фестивал, нали, Димитър Воев и нови генерации, фен-клуба и всички групи, които участваха тогава, реално помогнахме на пострадалите в Русе и индиректно помогнахме да се закрие този завод от Диец и Георгиев. Благодаря за вниманието. Предлагам Насо Русков да разкаже малко като участник, концентрираш на сцената тогава в Русе. Заповядай, Насе. Гали още един на линия. Може ли да чака? Кажете, Насе. Добре, айде. Сядай. Ало? Пускаме едно клипче с твоя участник, да, чуваш ли? Ясно, сега да чувам. Само да пуснем клипчето на това клипче, да ти се появява да се знам и после ще те включим. Добре. Здравей, Галя, чуваме ли се?
Е, аз ви чувам много добре. Здравейте. Поздрав на всички приятели, които са се събрали там. Благодаря. Вие чувате? Благодаря. Ами, ако може да те помоля да направо да ми разкажеш как всъщност се стига до идеята за този концерт и още предстоята. Да, аз искам да започна с нещо, което е много малко популярно, всъщност за корена на нещата. Това беше, когато ние бяхме в клуб Тангра и бяхме поканили Трио Милена да гостува на нашия клуб с изява концерт и среща разговор с публиката. Тогава като звучител на Трио Милена дойде Митко Воев, когато аз не познавах. И всъщност аз знаех за нова генерация и вече бях фените, бяха съвсем нова група. Митко дойде, ние си мислехме, че е някакъв техник, понеже аз не знаех как изглеждат членовете на нова генерация. И тогава се запознахме, когато разбрах, че от нова генерация, стана голяма еуфория. Той беше много изненадан, че ние сме вече фенове, те са на няколко месеца група. След участието на Трио Милена бяхме на един купон в една наша приятелка до сутринта. И на сутринта изпращаме групата Трио Милена, Киро, Васил и Милена плюс Митко до хотела, за да си приберат нещата, където те дори не отседнаха в този хотел. И тогава имаше страхотно обгазяване, беше три зори и ние вървяхме от единия край на града през целия парк, който е покрай река Дунав, към хотела и не можеше да се диша. Тогава Васко започна да, на момента да измисля текст и да пее нещо, което аз в главата ми останало, че от сиви хора не искам да дишам от вашия въздух, но не съм сигурна дали тогава измисля точно това. Но те де-факто бяха в самата ситуация. Попаднаха още 1988 януари или февруари беше това. И след това започнахме, станахме големи приятели с Митко, купища писма, ръкописни, по телефона, ако не всеки ден през ден. И той постоянно се интересуваше, бе как, още ли е толкова ужасно, ние кашляхме във веки към тела, не можеше да се диша, е гъста мъгла. И започна така постоянно да се интересува от проблема на града ни. И когато се виждахме, това ставаше често, по всички концерти и страната ги съпровождахме, аз и мои приятели. Чувате ли ме? Да. И значи гостувах на Митко много пъти. Не мога да се спомня кога точно за първи път, но предполагам, че е било край на 88-ма или началото на 89-та, когато един път в тях бяхме и свикаме как да направим нещо. Аз към Айбри като група нещо да го организираме под музикална форма. И всъщност така се роди идеята на едно гостуване от Митко Воев. Той страхотно се запали от тази идея и тогава започнахме буквално да живеем с идеята и ежедневно да се чуваме как да стане чрез партия или да ни помогне. Чрез да съберем средства, сами да го организираме. Имахме известна сила като клуб Тандра, имахме бюджет, отпускаха ни командировки, което беше голям успех, тъй като в тези години дори беше забранено да има рок-клубове. Дори си спомням в София, когато сме ходили Милена, Денис Атахат, много други музиканти, са ни питали, може ли да се запишем във вашия клуб, защото София не ни дава да се направи рок-клуб. И така, мислехме и чрез рок-клуба. Но последствие създадохме фен-клуб нова генерация, който надмина всичко, което е било в България като организация от фенове. И започнахме много сериозни прояви да правим, като както се оказа в исторически план, това излезе най-сериозната инициатива, реализирана с завършен успех – Еко Рок Фест в Русе. Ами това беше идеята, аз го казах. Как се посрещна в Русия тази идея? Какво беше самото изживяване по време на... О, бяхме в голяма еуфория. В този период аз работех в един завод за вакуумни технологии и бях чертажник. И всъщност аз имах много свободно време, бях в администрацията, беше голяма свободия. Аз отивах на работа, буквално да се представя, че съм там и след това тръгвах по всички предприятия. Всъщност първо се обърнахме, решихме съвместно с Митко, с Пепи
Миланов за съдействие от Съюза на демократичните сили. И те направиха връзката в София, аз направих връзката в Русе и започнахме съвместно да правим организацията на много високо ниво. Както си спомнете, бяха поканени CNN, Greenpeace, много екологични организации от цяла Европа, журналисти, медии, абсолютно цяла Европа, както и групите бяха от цял свят, мъжеме от Америка. И де-факто аз започнах да събирам средства за Екорокфеста, като тръгнах от едно по едно предприятията, Западна промишлена зона, абсолютно всички дадоха пари. Беше сформиран фонд Спасете Руси. И всеки ден ходех в Съюза на демократичните сили. Там беше също един отец Стефан, който беше в парламента депутат. И беше много ден участник също в организацията на феста. Всеки ден се виждахме, всеки ден правихме разчет до къде са стигнали нещата, по-много сме успяли. Беше страшна еуфория. А самият протест, както тече там, има и каза, аз повече не съм бил тогава там свидетел с статията на свободата в центъра с противогаз. Да, имаше интересно гостуване на един ден с газова маска, статията на свободата. Мисля, че студент с пожар на кола се е качил и е сложил маската. Целият град беше на крака, никой не ходеше на работа. В принцип училищата в този период, аз спомням колко дена не сме ходили на училище, понеже града беше тотално отразен. Излезеш навън, можеш да умреш. Беше гъста, сиво синя мъгла, не можеше да се диша, но когато вече се чу за феста и достигна почти кулминация реализацията му, града беше буквално с целия както при земетресение. Знаете как всички се изнасят навън, беше нещо такова. Целият град на площата, а аз с очите си не съм виждала толкова много хора на едно място, колкото повече публика, отколкото на Петрух на стадион. Беше на самия Екорокфест. От сцената, когато говорим Дани, аз тогава за първи път видях до хоризонт, около връзното, където се вижда, беше плътно с хора. Да, както казва, тук е моя съпруг, по-близки ми подсказва. Беше такъв дишство. Не мога да си представя как тези хора, музикантите, спреха. Мисля, че бяха минуски температури. Дип студ, всички бяхме от сутринта там. Той всъщност започна с такова да феста, но ние бяхме рано и утрини там. И както се знае, до късна нощ, до късна вечер продължи. Всъщност имаше едно интервю по националната телевизия. Тогава ми звукаха Миткова, мен и Дани, на самата бариера, където е границата. Точно да разкажем как се създава идеята, как сме стигнали до това. И се спомням интервюта, което директно е излъчено в националната телевизия, но много не се пази като запис. Аз ходих в Русенска телевизия, тези декабри, които ги имат и ги осигурих от Русенска и Акон на националната телевизия, но те не пазят от това интервю до това. Кажи, че нас е Русков при нас, така ли? Да. Нас е Русков от Baby Face, който участваше тогава и сега тук и ще разкажа. Да. Имаш ли въпроси към него? Аз искам да го поздравя за прекрасните изпълнения, които видях нова генерация от неговата група. И също мога да кажа, че моят съпруг, който е изключително критичен, беше възхитен и каза, това е великолепна група. Благодаря много. Само че ако ни беше гледал на фестивал, може би нямаше да каже. През 92-а. И така да е, и аз там... Ти ако се виждаш това видео, как изгледаш? Аз също съм се виждал как изглеждаш на феста. Бяхме с други меч. Да, с така доста вълнуваща коса има. И доста развълнува, като я видях. И така да, те са едни кадри, които съм ги гледал аз в дневи по-късно. И така години по-късно. И съответно... И хората са видят как ги виждате, нали?
доста се е променило колко прически и изобщо цялата работа. Това не е чак толкова отдавна, всъщност това е 92-ра, нали беше 92-ра? Да, и пъде ли беше? Еми не, ама да, всъщност да. Да, както каза един мой приятел, времето лети дори когато не си прекарал добре. Тогава си прекарахме, между другото, чудно. Това е един от най-дългите спомени на мен, просто защото и ние бяхме такива точно постпубертации тогава. Специално тия помните групи, които споделихме, ние дори не се казахме Babyface, когато тогава Babyface как пише на това, не знам дали да разпечатка от флайер и какво е точно, което е, на който видях групи, които изобщо бях забравил, че са съществували. Афиша! Да, афиша ли беше? Това копия на афиша ли? Да, и трябва да си взема едно, защото... И това ми беше едно с първото излизане извън София, което беше адски голяма работа. Смисъл, не нали, като виж чужбината, като група, какъв тотално можеш да наривал си чел, че се прави твоите любими герои по списание и така нататък. Сега и имаш, нали, кой излизане. И в рейса бяха всичките групи, съответно нали, по-зрелите си седяха отстрани и си говориха с по-тих тон, нали, развиждането по ертации отзад. Беше абсолютно така Рус, защото той пъти беше много дълъг, като Руса не е чак толкова близо, нали. Обаче мина неусетно, защото просто само шум и глъч и си спомням, че го слязохме още, защото ние седихме предишната вечер и всички търпяхме тогава всеки адски дълги коси. И имаше една, ама буквално, като сега малко след това някаква група момичета се появи. Оле да я да е типик на косата, е такива. И ние чово, обаче после добре. И беше дали една посилната лудница, самия фест, аз по принцип, това, което съм запомнил, че сцената беше много висока, което е супер готино за такъв голям фестивал, това е много важно. Другата страна, като свириш, някои хора викат какво значение има. Има огромно, защото наистина и като си оттам отгоре, то се напълня, не знам колко хора има, но беше и си тук, че целият град се е върху. Огромна задача има една страна, която отпуснаха тогава в вестник Ридъм, в която ние сме с гръб и се вижда от към нашия гръб цялата публика, каква маса хора. Даже сега видях и някои физиономии такива, с които се запознаха после и които седяха отпред. Повечето групи бяха рок, естествено, защото не си бяха рок или метал, даже ние англичани се появиха тогава и с навиденица. Те не знам дали бяха предвидени. Warning се казват и свираха нещо като Iron Maiden, примерно, не знам. Те се появиха мъртво пияни, свириха там две песни и си тръгнаха. Аз тогава се запознах с нашия басист Боби Струкански, който доста харесва нова генерация. Да, запознах се в трамвая към стадиона, където ни чакаха рейсовете, към стадион Сиволевски. В трамвая гледам едно момче, то някъде съм го виждал и се сетих, че съм го забелязал на улицата, защото имаше много готини гаджи. И се запознах, нали? Той тогава свиреше Пами Рок, една група, която вече не съществува, която беше микс от Боби, който е фан на Rolling Stones и хора, които бяха хем комунисти, хем индианци, български индианци. Доста странен микс, но както е. И те бяха един от откриващите, спомням си Били Капал, а ние бяхме някъде по средата и беше някаква абсолютна лудница. Слизаш след свиране, примерно някакъв кордон, такива искат автограф, за мен. Много ярад, че бяха много по-късно свири, спомням по-късно през деня. И освен тях имаше Мефисто си спомням, че свириха и на Кембъл групата, ако не се върши, тупах си, да. Като те бяха единствените, мисля, че три групи, които не свириха рок, блуз и метал и траш и каквото и да е друго. И съответно по това време метал беше много така и си спомням, че имаше някакви... Тук се видя как хората отпред, които се кефа много. Ми направи впечатление, че докато свирите тези по-нали не-метал групите, имаше някакви хора, които и вместо се кефат, леко ги освиркаха, но това е нормално, когато си някакъв повъртец, това няма къде следа, нали. И тогава обаче ми направи впечатление, викам ски и сад, много генерации и техните хора организираха феста, сега остава да ги освиркам точно от тях.
Това ще е толкова тъпо. Щастие не се получи чак така. И сега като го слушаме другото записа, звучи много добре това. Това ми се слуша с мен любимото парче бяхо. И да. И много яко. И както проблем с този имидж, тип Sister of Mercy и Patricia Morrison. Доста така. Да, да, да. И това да аз имам само. После разбира се, моите спомени са такива дивашки пионежи в хотела, в който една клета лелка каза: вие дойдохте да спасите Русе, ако унищожихте. Защото, примерно, един я се прибра фикуса за вкъщи от фоайето. А, нямам фикуса вкъщи, взимам си го. Другия, не знам си какво. Третия си намерил на пода на стаята някакви екскременти и така нататък. И общо взето, но на мен това ми е супер така як спомен. Само се шокира всеки път, като се видя обаче на тези кадри, което за щастие е рядко. И така. Ако има въпрос? Имате ли съзнанието, че спасявате Рус? Еми, това беше идеята, нали? Не, а ние всъщност като видяхме хората с противоположа, защото ти, нали, слеш, ние сме такива повертаци, които а, концерт в Русе е супер, яко, пълн рок, уху, сега ще се напием, ще се напием. И нали, много не, не мислиме толкова тогава, да сме на друга кръвни, не мислиме толкова за тия каузи. И вече там като отидохме, даже никой от нас, според мен, не знаеше точно какво се случва в Русе. Абе, нещо ще той има, защото там го замърсява, и това беше. Никой не знаеше, да говоря за нашите хора, да бяхме на 17, 18, 19. И вече там, като отидохме и като няколко местни предишните вечери обясниха за какво става, и на другия ден бях толкова спортивен, и бях толкова съм много. Тогава вече разбрах, че може би трябва доколкото допуска моята, нали, поверташка фриволност по това време, малко по-така скромно и така стрелям да се държим. Успяхме до след концерт. И мерси за това. съм съпричастна на всички тези хора, не мога да кажа нещо
смисъл такъв да бъда с компетентно изказване от, от това разстояние. А чува ли се нещо в Англия по въпроса? Пише ли се в медиите, по вестници, по телевизия изобщо? Знае ли се за това, което става в България? Защото на нас не се струва тук, че прави много неща и... Ами специално по телевизията тук не, не, не се говори по английските медии, не. Няма, няма голяма гласност. Други неща по-негативни добиват гласност. Обикновено е така, за съжаление. България е по-голяма. Да, да, чувате ли? Аз исках да кажа още нещо. Чувате ли ме? Да. Значи исках да кажа във връзка с предишния ни разговор за Екорокфеста, че тогава се спомням, имаше голяма борба между групите, кой да влезе в телевизионното време, което беше много ограничено. И най-основната група, главният инициатор Нова генерация, де-факто участваха най-малко и тогава Митко Боев обеща на всички фенове в Русе. И на тези, които се стекват само заради Нова генерация, част от тях, цялата България, обеща да се компенсира и още януари на следващата година беше направено това Dark Party в Русе, което малко хора знаят, че всъщност беше продължение на Екорокфеста и хонорарите, от които трябваше групата да получи на това Dark Party, също отидоха във фонда Спасете Русе, който беше създаден. Нямам спомен, мисля, че беше вход свободен. Не мога да се спомня, но ако е имало билети, те също отидоха във фонда Спасете Руси. И като трето продължение на неговата съпричастност към проблемите на града беше Екорок събора на студентите, който се състоя юни 1992 година. И също с дейното участие на Нова генерация. Това исках да допълня, да не бъде пропуснато. Много ти благодаря. Има ли въпроси от залата още към нашата гостенка? Какво са ли противните страни, които тя каза, че повече изпътват в Англия? Въпросът ми е какви са тия негативни страни, които казвате, че изпъкват в Англия и за тях се говорят нека. Да ги кажа, защото да знаят всички. Галя, чу ли въпроса? Не, не чува. Една дама от залата пита какви са тези негативни неща, за които са, свързани с България, за които се говори в Англия. Въпреки, че мисля, че не всички може да се досетим какви са. Да. Отмосло е продължението, което е една аспект. Сърен Бейбис. За продажбата на бебета, за продажбата на бебета беше последното в новините тук. Голям отзвук имаше. Едно огромно време е отделено в новините по Sky TV в Англия. Как България се продава бебетата, хора да раждат в Гърция. Преди това имаше, преди това беше за бомбата в Бургас, за постоянно нещо негативно. Ако е за България, е негативно, но не за хората, че правят нещо там за мога. Мега сана хеди бани. Сега. Мега сана да ефер парти мога ефер сам. Да. Мога се казва. Значи, това, което се случва тук по телевизията, звучи, отзвука добива, сякаш всичко в България е така. Сякаш всеки, когато покажат нещо лошо, сякаш основното в България е това. Имаше той в България доби гласност едно предаване, нещо като географско предаване, пътуване из Европа. Предаване за България, основна част бе отделена на ЗИС. Показваха в Пловдив, и тук беше излъчено 5 пъти, аз един месец 5 пъти гледах това предаване, в Пловдивския цигански регион, как с каруци, къщи без покриви, с големи шъдри, с детски пистолетчета кърмели, просто не показват само негативното, наистина аз
Даже със съпруга ми постоянно се шегуваме, пускаме новините. Я да видим какво лошо пак е станало в България. Аз искам още нещо да те питам. Съжалявам да натъча залата, но все пак вие, ти си българка там. Аз знам, че в Англия има много хора, много българи, които не са така популярни, но излъчените по телевизията. Но така е, че онзи тип българи, от които не ни е срам, в Европа са все повече и повече, в страните отвъд това, което бяхме свикнали да наричаме страните отвъд желязната завеса. Ти лично какво правиш, за да, как да кажа, да развалиш тази лоши личи? Въобще не поддържате ли някакви контакти с други българи? Има ли българско лоби? Може ли да се говори за такава общност? Защото си говорим за това колко силна общност е фен клуба на нова генерация, колко ни липсва такива общности, това е една жива общност, крайна сметка. Аз, понеже често ходя във Франция, винаги за мен е, може да прозвучи малко националистично, но моето веро е, че аз съм България. Повечето от хората, които ме виждат за първи път, виждат българи, или да кажем за втори или трети. Но смятам, че аз съм посланник на това, което трябва да бъде България. Нали? Една образована, красива, културна, гражданска България. И в този смисъл, дали правите ли нещо там, за да развалите тази зла магия? Защото само за това си говорим. Обикновено по-пускат по медиите на Запад, знам какво е. Аз мога да говоря само от субективна гледна точка. Може да прозвучи много странно и абсурдно, но аз до сега не съм срещала нито един българин в Англия, поне в региона, в който аз живея. Познавам само една приятелка от Лондон, на която съм гостувала, но тя живее там от 20 години. Други приятели чрез фенклуба на нова генерация, които са в Англия, Христо Генов, Лора всички знаете. Тя сега мисля, че си в България. Се контактувам и чрез интернет, но аз откакто 2 години и половина някъде съм в Англия, не съм срещала в живота си нито един българин, по никакъв повод. И на всички около мен, където работя, им е странно въобще, че има българи там. Няма много българи, поне аз където съм няма. Шеф от региона и аз съм от Ротерхам, който е сега с това шеф от. И лично от моя гледна точка, опитвам се, не се опитвам да си мит отвътре с култура и с интелигентност да създавам имидж на българина. По мой си начин. Благодаря. Има ли други? Аз бих искала да кажа нещо. Става дума за това, какво получавате вие от там като информация от тамошните медии. А ти по някакъв начин следиш в България какво случва чрез интернет, примерно, информираш ли се и каква точно информация, т.е. смисъл като представител на хората, активисти от едно време, в момента по някакъв начин има ли някаква активиста на глас останала от теб и по някакъв начин следи ли български активизъм? Въобще някакви граждански движения, изобщо интересува ли? Това да се случва? Какво ти интересува? Като цяло, винаги ми е интересно какво се случва в България и се старая да бъда в част с нещата. Но проблема при мен е, че плюс аз съм журналист и съм била доста години в медиите, което си остава следа за винаги. Значи искам да кажа, че аз наистина разполагам с изключително малко свободно време. Работя, може да ви прозвучи абсурдно, но примерно 12 на обяд, вчера приключих в 1:30 през нощта. И имам изключително малко свободно време, през което имам да свърша неща, като пране много скучни и видови необходимости. И основно и през свободното си време се старая да търся и да намеря какво е в момента в България, чрез приятели, с които контактувам във Фейсбук и това, което интернет дава като информация за новини. Много не мога да отида специално, особено голямо време да се задълбоча в тези неща. Нали трябва да бъдем реалисти? Гали, ти кога се прибираш? Ами за сега не е известно кога, но аз имам една идея, моят
предишно включване завърши с спомените с това, че никога нищо не е достатъчно и трябва да правим още и още и още. Значи аз имах една идея, която за първи път официално ще обявя тук, да създадем музей на Николаев, музей на нова генерация. Първо идеята ми беше да бъде музей на рок-музиката в България, където всеки да даде своите, каквото би могъл да даде свои запазени неща. Аз, примерно, имам коси от танка, от нова генерация, от различни изпълнители. Имам ръкописни писма от Николаев, Елена, от тези години ли. И много статии, много снимков материал. Иначе, кога ще се приберем, видимо не знае, ние си имаме наша собствена семейна мечта да си направим нещо като мини ферма, може да ви прозвучи много абсурдно, но да живеем след природата и да живеем от природата. Всичко е изключително екологично, защото аз посихли с моя съпруг къща в Балкан, на Гагорския Балкан. И сега да резаем тук, за да имаме финансовата възможност да я направим, да я направим как, както ние виждаме нещо, всичко с соларни панели, всичко да бъде еко. И да си имаме дори животни, земеделие, абсолютно всичко да бъде екологично, да се храним от нашия труд. И една идея, която в България е нещо абсурдно, което може да при скоро. Никой не бъде чувал и не знае, в България аз мисля така, наричат го свободна личност. Ако искате, мой съпруг може да обясни на английски за нещо наистина уникално, което не е for the freedman. Freedman, and just short for it's difficult, it's different in what we have. Yeah, just for it. But I can only speak English. Well, hello everybody. We would like to experiment with an idea, a concept here in England and America, which is based on an idea that people are after birth. As soon as your birth certificate is signed with your name on it, you become a property of the government. And you are become legally a corporation who is a government employee. Because you are a property of the government, you're a government employee legally by birth, the government has the possibility to take a loan out in your name because you would pay this loan back with your labor throughout your life. So you become you make it by birth possible for the banks and the governments to take loan out against you. And for this service, they guarantee you security, social security, pension, and you get old. And there is a movement around for a few years where it was discovered it is possible to legally break your contract with the government and become a free man of the land. You are not government approved anymore by birth. And you could not be charged in a court of law under maritime law. You can only be charged in a court of law under common law, which is different. What is a commercial, what is a civil case. And almost every situation where people get in trouble with the law is always about money. So, and it is a complicated subject, and we're discovering the details in this at the moment. And once we have more information, we would like to spread this information and make it available for everybody who is interested to learn about this and maybe discover the truth and the reality behind it. So that's just one of the ideas we have. But first, we have to see the real and not finish I give it back to Dal to explain more about it. Разбрахте за какво става въпрос, но той го обяснява, той го разбира по-добре от мен и затова да той да го опиши. Имаме преводач в зала. Ако мога да се освободим, ако си прекъснеш акта за раждане, който твоите родители
подписват от твое име и ти ставаш собственост на държавата като техен работник. И един вид, ако сега е създаден в Европа, нов закон, съвсем легален, който ти можеш да кажеш, това не съм аз. Аз съм личност, аз съм човек. Много е сложно истина да се разбере, ти трябва много интернет, много много трябва внимателно да се слуша, но това е нещо много интересно, защото вземат абсолютно за нищо такси, не могат никакъв повод, освен с убийство да те арестуват, нямат право никакъв пас на теб, нямаш задължение да имаш шоферска дничница, да караш кола, абсолютно, което е свързано с закона, ти си свободен гражданин и успееш в топката си свят. Може да и аз се разбирам по такъв начин. Галя, бихте ли могли да ни пратите някакви линкове към текстове в това отношение? Ние после ще ги разпространим по интернет към Галя, съм те изобщо не. Когато тъй като тук е новости, тук и може да бъде, той изключително много се задълбава в всякакви новости и неща, той е постоянно търси. Аз затова нямам право да стъп за интернет, понеже това е постоянно в сърч. И ако е да, аз ще моля и ще пусна. Тъй като бих помагала България да не е на последно място в новите неща. Търсите ли информация за нови течения, нови идеи и възможности за ръчетоместни? Да, това е едно от най-новите и най-интересни неща. Вече има хората в света, в тия света някакви хората, които са при мен, както се наричат. Официално, чрез нотариална, чрез нотариално подписване, подписване от граждани. Никой не може да ги е хубаво. Той ми са нещо си, по какъвто и да било полицай, който и да било, да им вземе време. Те могат да се гледат часовника и да кажат, който време струва 5000 долара. И ако един на час, ако ми отнемеш един час, почива в съда, действително трябва да му платят толкова пари, но не въобще да го занимават с каквото да бъде. Много интересно това. Галя, много ти благодаря. Аз си мисля да те поканя да останете и да слушате, защото мисля, че втората част на дискусията ще бъде интересна за вас, като ще се опитаме да направим връзките между това, което вие сте направили някога и това, което в момента се случва. Надявам се да успеем да те убедим, че има връзка. На мен това ми е една от краставичките обикновено, да се опитвам да убеждавам хората, че България има зелено движение от 25 години и то никога не е престало да съществува. И тази тип култура се предават от определени хора, които може хората да се сменят, поколените може да се сменят, но този тип ценности